Отново си слагам, или поне се опитвам да си сложа спирала и молив по правилния начин. Но знаете ли кое е хубавото, когато работиш с млади хора, които имате един акъл? След малко имам среща с Денис, който изработва нещо, което искам от супер много време. Едно мое пространство, в което ще мога да споделям всичко, да си записвате консултации, да видите какво правя, програми и така нататък. Нещо като сайт, като блог, като много неща. Денис ми помага да го направя това нещо. Той също се занимава с LR, с мрежов маркетинг, предприемач, и това е младо момче, което е осъзнало какво иска, знае как да го направи, следва стъпките, и когато сме млади хора на един акъл, искаме едни и същи неща, много лесно и практично се случват и много лесно се работи, и съм много развълнувана, защото работата ми с комуникацията ми с всякакви хора различни, въпреки че сме от различни екипи, ние си помагаме, кой с каквото може, защото аз съм силна в едно, той е силен в друго, третия е силен в трето, и това цялото, като го обединиме, става някаква бомба. Така че ние се подкрепяме, обединяваме си нашите цели и искания и виждаме кой може да ни помогне, за да вървим напред. Развълнувана съм, ще видя какво и как излиза от цялата работа и ще ви държа в течение, защото когато много силно искаш нещо, то рано или късно ще се случи, и смятам, че това пространство ще улесни както моите клиенти, така и мен самата, защото от хилядите коментари, които получавам в моите социални мрежи, достигам до няколко стотин човека, които пък оттам са много десетки малко хората, които са сериозни, и така да не си губим времето както ние, така и аз, ще направим нещо, което ще улесни комуникацията ни и ще можем да минаваме през различни етапи с всеки един, за да може да видим всъщност дали аз мога да ви бъда полезна. Вълнувам се и сега след малко ще видим какво ще сътворим. Междувременно записах едно видео, 5 скрити симптома, че може да имаш инсулинова резистентност или някакви проблеми с хормоните. Всяка втора жена има някакъв подобен казус, и поради многото запитвания, имам това и това и това, какво може да е, просто ако имаш някои от тези симптоми, може да се свършим, да поговорим и да видим как можем с много лесни практични стъпки да ги променим или да започнем да ги променяме. Така че предстои... Ето, аз пак съм се омазала. Предстои тази седмица да пускам интересно съдържание. Супер мотивирана съм да развивам тези социални мрежи, защото всяко едно съобщение, всеки един разговор, в който вие ми казвате, че това, което правя ви е полезно и ви мотивирам, това ме мотивира още повече да не спирам и да продължавам. Въпреки хората, които се опитват да ме спънат и които ми подливат вода, те не са малко, няма да се откажем и продължаваме напред. Сега слагам си молива и така, действаме, защото в крайна сметка всичко се зависи от нас.